Сега отиваме на живо в Велико Търново. Деца и младежи учат тайните на средновековните възрожденски занаяти в ателието на открито на крепостта Царевец, в импровизираните работилници, които са разположени на Самоводската чаршия. Малките, преминали през обучението на финала, получават специално свидетелство за чирак от майстора, при който са работили преди това. Повече за тази инициатива ще ни каже, разбира се, Мартин Георгиев. Мартине, здравей! Къде се намираш точно? Здравей, Диана! Намирам се в подножието на Патриаршията на хълма Царевец, на крепостта, където се провежда това лятно училище по занаяти. Една от локациите, както ти спомена, Самоводската чаршия, е другата, където деца се учат на занаяти. Какви занаяти тук? Защо тук е доста атрактивно това място, ще ни каже председател на клуб Традиция Велико Търново, господин Върбан Минев. Добро утро! Откъде започваме? Започваме така за раздвижване на духовете, децата да се отсекат по една монета от Търновската монетарница и с тази монета да участват във всичките атракции и условно да си платят. Накрая се вземат паричката. Как се сече монета, да видим? Ето един от главния ни монетар е тук с помощника калфата, както се казва при майсторите. Ще отсече сега и на монета с образа на Михаил Шишман. Сребърен грош от 13 век. Така, голям интерес. Над 600 деца, разбрах, са преминали тук в рамките на един месец. 600 от организираните и над 1000 от неорганизираните туристи от цял свят, както се казва. Даже имахме вчера от Аржентина, от Токио, от Перу. Всякакви деца, много от Русия и от Украйна. Сечене на монети. Видяхме, ето е монетката, която се остава за спомен. Монетката е готова. Следващия занаят, който предлага. Следващите занаяти, това са, за да могат да се работят занаятите, децата са учени на времето тук, на сръчност, за надобиване на умения и почват за кондиция и сръчност. Примерно, древна детска игра е хвърляне в стар шлем на кестени. Айде покажи как се хвърля. Въпросът е кой ще вкара първите 3, за да получи допуск до следващия. Средновековни игри, не само занаяти. Средновековни игри и занаяти за кондиция. Следващото, което пак е в връзка с темата за деца, хвърляне на обръч върху рокче. Целта е да се свикне, да се добие точност и децата да продължават нататък с другите си игри. Нататък. Мисля, че арбалетът и лъковете са Арбалет е супер най-интересната игра за всички деца, е тъй наречената орехотрошачка, най-древната игра. Значи едното дете пуска орех, а другото, както е в движение, иска да го щупи. Пускаме орехчето. Добре, откъде сте събирал сведения за тези игри? Имат ли така... Това е най-интересното. Тук от време на време има и сълзи, особено на по-малките, като не могат да щупят орехчето и накрая Вкусно си изядат орехчето. си изядат орехчето за награда. Това ваша импровизация ли е на тема средновековие? От клуб импровизация и извори исторически, където намираме тук и таме, но стигнахме до най-занимателния пост. За пръв път показваме на децата как се стреля с арбалет. Как се стреля? Чакайте, че ми стана и на мен интересно. Покажи как се зарежда арбалета. С крак. Застъпва се много силно и натегната тетивата. Взема се за прицел, като това е спусъка. Държи се отгоре, след като детето се примери в плаща на балдуин за раздвижване с кръста отзад. Така им казваме, поставяме стрелата. Вие ги учите на игри, на история. На игри, на история, естествено. Центърът, гледай на кръстчето, центъра на кръстчето. И стрелба. Огън. Браво, чудесен изстрел. Един от напредналите ни ученици получава допуск нататък за стрелба с лък, което е малко по-трудно, но е изключително занимателно. Да преминем нататък. Минаваме на лъка. Да, това е като стрелбата с арбалета по подобен начин, за да имаме време да обхванем всичко, да преминем и към следващия етап. Минаваме на стрелбата с лък, 5 вида лъкови за различните големини деца. Зареждаме. Така. Не е опасно, нали? Не е опасно. Покажи стойка, десния крак напред. Десния крак напред. Айде.
Добре, как се роди, господин Минев, в тази идея? Аз знам, че сте креативни принципно на исторически важни дати, но това е цял месец да стоите. Опавай здраво, здраво, центъра на мишаната, пускай. Браво! Чудесен изстрел. Как ви хрумна тази идея и да продължим нататък, докато разказвате увлекателно? Как ни хрумна, децата имат нужда, особено лятно време, от забавление, имат нужда от нагледно представяне на историята, обясняването. Стигаме до най-атрактивния момент в нашата изява – производство на хартия по средновековна рецепта от дървени стърготини и талаш. Разкисват се за около месец стърготините във вода и след това виждате технологията. Децата, особено момиченцата, с голям интерес участват. Вече имаме професионалисти, които правят за 10 минути по 2 листа, записани на хартия. Ето това е крайният вид на листа, така ли? Да, това е крайният вид на листа, който след като се пресова между два камъка, може да се пише на него с на глаголица, примерно. На глаголица. Това е следващия. Още по-старовременно. Глаголицата е изключително интересна. И към финала виждаме огън. Това вкусна част ли е? Първо е правенето по средновековна рецепта на сапун. Там ще обясни набързо моя асистент по производство на сапуна. А тук се правят някакви питки, сигурно, средновековни. За завършека. Да, добре. Така, сапуна от хилядолетие е изобретен по проста рецепта от пепел и вода и животинска мазнина, смесени, сварени половин час, налята в кълъп и се получава готов сапун. Ето, това е технологията на сапуна, за да може да се носи в кълъп на такъв, с какъвто са се къпали болярите. Примерно. Може би и във Възраждането по подобна рецепта е правено, но пепелта е сменена с сода каус. И вкусната част, че е време за закуска. Значи, накрая децата, като минат, интересно беше глаголицата, където 1500 деца се написаха имената на глаголица. Накрая децата завършват при нашия главен готвач, който прави вкусни пърленки по средновековна пак рецепта. И пожелание на децата са с сол или с мед и след като минат децата на цялото училище, показват си паричката, който иска си хвърля стърличка или на обръчето играй, поживо поздраво, защото деца непрекъснато идат. Благодаря ви. Изключително атрактивна, иновативна идея на ръководството на общината на Велико Търново, на туроператорите, въобще на клуб Традиция, да увлекат децата по интересен начин, по-иновативен начин представяне на историята и да научат нещо на Царевец. Това е Диана. Ние оставаме да опитаме тези питки. Да. Благодаря ти много, Мартине. Благодаря, че ни направи свидетели на тази атмосфера, която децата могат така и да видят и да понаучат малко и за история, и за култура. Благодаря и на вас, че бяхме заедно и тази сутрин.